И здравейте на всички, аз съм барман 3, това е Робро. Почваме пребана програмката и днес си пак играме в пълния сървър, къде сутринта лагвашката световно и както виждате къща ни е готова и Робро ми показва някакъв баси гафа, как си гледате някаква сухякта штурка, отгоре има някакъв крафтинг тейбъл. И да, това е изцяло, в момента се отзавеждаме, ще има и втори етаж. Както виждате се получава добре. Аз написвам какво е тук, какво. Не ме да опишеш това хай на YouTube, брат. Сега, защото на тебе ще ти дадат да ретиш, а па на мене нема. Ще ми дадат масло. Брат, тия не вярват. Хихи. Брат, не пише хи, аз му пиша хихи. Хи. Добре, ще му пиша за канал. Добре, кирки, лопати, брадви. Я. Окей. Робро, където ти е кирката, бе? Не кирката, а брадвата. Сложи я в честа за брадвички. Ние почти сме ги написали, както виждате табелките. И днес пред вас ще... Няма да правим втория етаж, ще го декорираме нещо такова. Брат, може да заправя този етаж, ще направи това. Ти направи този етаж, аз заправя горни стари. То там на такъв на двата етажа ще я знаеш, бе. Не помниш, че... Брат, не помниш, че това там го оставихме кухо, е. Тук виж, има нещо като подче. Ще стане... Има нещо като подче тук отгоре и ние го оставихме кухо. Брат, този път се появи сабира опитно. Къде са стълбите от знаеш кое? Другите, бе, от планото. Къде? Не слай. Да. Само 3 са, рата, направи още. Тук зрителите няма да гледаш как. Чакай, Робро, я виж. Робро, виж. Спайдермен. Дай ми кречки. Искам кречки. Не го повръщай. Стига човек го да живо. Не ми трябва още. Бат, ти си повърху тия пръчки. Човече ме дразниш. Довица. Спайдермен. Братя, тук щупи из брадвичката. Изпази коня в честовете, моля. Ето тук са брадвите. То тук че ще бъде за... Дай брадвата. Аз съм специалист. Знам какво да правя. Да. Виждал съм много странни операции. Тази е най-странна.
Ай за тук да ми направят да видите късно трагичен. Да. Девакто майче няма таван. Да, това е често за дискове. Нямаме друг избор, освен е така да го... Добре, аз съм специалист, но нищо не го препоръчвам на вас. Брат, ти си бонус химне от Батман. Чакай малко са. Аз съм барман 3 и го мога. Аз мога с... Не е крив. Може би ти си го направил крив. Я не може... значи ти да си го направил. Значи аз съм го направил целия по крив. И сега дами госпожа, вижте какъв е... Дами и госпожи, вижте какво ще да прави и се възщитата пътията ми. Не. О, брат, виж какъв е тавана, бе. Ето тука. Погледни тавана. Брат, без този дърт не може да се скачиме. Приеми го. Също сме могли, бе. Чакай малко, бе. И тук естествено намираме още един крафтинг тейбъл. Ето тук има един. Остави го. И дами и господа, тук ние намираме след крафтинг тейбъл. В пещата ние миньорствахме малко. Нека в крафтинг тейбъл посета на пътя. Оглеждаме къщата дали става готко, нека в крафтинг тейбъл. Казах ли ти? Момиче грозно. Обаче тук знам с какво да направим. Чакай, знам какво да направим. Запази спокойствие. Бе само да се пуска. И себе се удовица. Брат, имам решение само без паника. Значи сега виж какво. Така да оставяме тука. Мани се, бе. Ще е мога такова. Мога. Как си го заставяме тука? Това е така си го правим. Така виж сега как е Крис. Гледай как се е така. Пак така отаковаме и после си го затваряме. Да, това е баси удобното. И може да влиза. Няма защо. Отварям на дамите. Ама друг път. Добре, че не се чуваш. Ще объкнем, айде да объкнем. Да, това се бъкне. Айде, влизай, айде. Спо. Айде. Живе ти праса. И това беше от нас, чао. Много сте грозни.